Хора, аз съм Методи и днес ще правим нещо много яко. Хора, направих 5 победи в този чалендж. Евала! Ще имам Battle Run! Сега ще го отворим. Много съм хапи. 3 бомбара, 11 голем. Battle Run! Имаме Battle Run, хора! Имаме Battle Run! Имаме Battle Run! Battle Run! Яко! Ще напиша. Имам... Чакай, ще го напиша това на английски. Яко! Хора ми... Просто... Уау! Yes, имам Battle Run! Искате ли да го тестваме? Аре, тук да го сложим да го тестваме. Да е първи левел колко прави. Естествено няма да се доставя първи левел. Аре, пускам просто на карта, за да не губя време. И ето, да видим сега на колко ще го остави. Аре, удари! Добре, значи може да удари. И прави доста демидж. Да, вижте, първи левел Battle Run колко демидж направи. И те плюс Рокет, плюс Fear Goblin ще победим трейнера, защото той лесно се създава и ще свършим това, макар че този дет сега никога не съм играл с него. Победим просто на бързи. Хора, нямате си на идея. Серкан, ако гледаш този клип, ей! Водете си запис какъв ми беше дека. Така, декът ми беше принцеса, сега да се сетя. Принцеса, Lava Hound, Graveyard, Tombstone, т.е. това дето пуска скелети, 3 миньона и... Да, и това беше. Мисля, че пропускам. И Fire Spirit, задължително. Fire Spirit и Tombstone са напълно задължително. Напълно задължително са. И сега един инферно дракон ще му бъде добре. Ето. Бирго. Няма да ми взема втори палец. И... Хора, смятам да приключвам този клип. Хайде, чао!